хора трябва да бъдат овъзмездени за тази система. Говорим за такова овъзмездяване. Следващото, което истинската корупция, къде е генерирана. Да речем, на тая маса не хората, които се спечелили сега избори. Да речем, една фирма общинска, тя да си разделяме с поклон. И процентно една фирма, тя да се казва, значи една фирма, аз играл с фирма, едната пак си по един от другите. Утре има обществена поръчка. Не така. Примерно ремонт на училища, на пътища, на купуване, трамваи, влакове, няма значение.